което са посветени множество изследвания, но приказката е едно от най-старите изкуства, може би редом още с пещените рисунки, които по-своему също са може би най-старата приказка на човечеството. Тепърва ще говорим и може би ще спорим за тези неща. Първият доклад от днешната ми конференция е на доцент доктор Таня Казанджиева от Софийския университет. Приказката на поетите. Благодарим много. Аз най-напред искам да благодарим на Роза Чернекожева, която наистина успя да създаде едно общество на приятелите на детската литература. И след това да благодарим на всички колеги от Института по литература, които правят тези прекрасни срещи, които наистина лично аз и моята колежка Драгомира, с която преподаваме заедно в Софийския университет, очакваме с нетърпение, защото винаги ни научаваме нещо много, много интересно. А и това е едно предизвикателство. Преди да започна доклада, искам да припомня, да перифразирам по-точно едно изказване на най-големия приказник в българската литература Ангел Каралийчев. Той казва, че светът е прекрасен, защото в него има деца и поезия. Аз бих прибавила, че светът е почти съвършен, защото в него има и приказки. Моята тема се нарича приказките на поетите. Избрах това заглавие, просто защото исках да разбера какво и за какво разказват поетите. За какво разказват поетите? Ето този въпрос ме провокира да потърся отговора в прозаичните произведения на трима поети, не винаги галеници на съдбата, но винаги ударени с любовта към хората. Асен Разцветников, Йордан Стубел и Емануил Поп Димитров. Поставени от години в авторитетната поетична рамка, много малко са онези следователи осмелили се да надникнат зад поезията и да открехнат по-широко вратата към поетично-прозаичния свят на техните приказки за деца и юноши. Изящност на словото, съвършенство на композицията на стихотворните творби, постигнати безспорни естетически върхове в литературата. Това е кратката характеристика на творчеството на Асен Разцветников. В литературата за възрастни той е известен като майстор на баладата, лирик с рядко чувствително сърце и тънко умение за изразен психологизъм на стиха. В литературата за деца Разцветников остава като тънък познавач на детската душа, майстор на залагалката и гатанката, майстор на римуваната и ритмуваната проза. Поетът притежава ценното качество на детския писател – да умее да вижда света през детските очи и да разговаря с тях на детския език. Склонността му към приказното, фантазното, романтичното само му помагат да потъне по-дълбоко в дебрите на детското въображение. Оригиналното в творчеството му за деца е, че той не идеализира детския свят, не гледа на него като на място далеч от действителността и житейското ежедневие. Напротив, той е неделимо свързан със света на възрастните. И тази уникалност на творчеството му се открива ясно в неговите приказки. Ярка илюстрация на тази теза са именно приказките, публикувани в книгата «Деветия брат», издадена през 1934 година. В нея те са 10 на брой, тъй като тя съдържа още гатанки и стихове. Като в оригинална поетична рамка, книгата започва и завършва с стихотворна приказка. Съответно «Деветият брат» и «Първомайска лъжа», като последната можем да определим като нонсенс. Всички останали 8 приказки са написани в проза. Трудно е да се даде общо определение за вида на тези творби. Сред тях се откриват два текста, които според специфичните си характеристики могат да се определят за оригинално литературно творчество на поета. Златната торба притежава белезите на класическата литературна приказка и по своето съдържание е своеобразна перифраза на фолклорната приказка «Златното момиче». Снежинката е въздействащ литературен разказ за християнството и неговите ценности, изпълнен с много лиризъм, написан изцяло в стилистиката на Андерсеновите приказки. Безспорно текстът има два плана на съществуване – за деца и за възрастни, и във втория план може да се възприеме като притча. Приказките за дружно и богатство и ум се мислят като битови, а умна глава на сватба и похупената паница се разполагат в полето между битовата приказка и анекдот.
Сред текстовете в книгата се открива и един битов разказ за деца, озаглавен Лулата. Темата е вредата от тютюнопушенето и пагубното му влияние върху мълчуганите. Разказът притежава характерните белези на жанра, но в него се откриват силни дидактични внушения, нещо така нехарактерно за Разцветников, провокирано вероятно от темата и целта на произведението. Изложеното до тук разкрива колко разнообразен жанрово отношение е в прозата си за деца поетът. Тази тенденция се открива и в тематиката на текстовете. В приказната си проза той всъщност дообогатява и разширява темите от лирическите си произведения. Извинявайте. Това, което сближава лириката и приказките му, е фолклорната основа, на която са изградени. Относно белезите за литературност на неговите приказки, може да се отбележи наличието на свободен сюжет, произволна система от образи, именуване на главни герои или изобщо на героите в текстовете и други. Както лириката, така и приказната проза на Асен Разцветников е ведра, оптимистична, състрадателна и дълбоко човеколюбива. За Йордан Стубел оценките на изследователите не са еднозначни, но въпреки това никой не отрича безспорния поетичен талант, който притежава, както и искреността на чувствата, която строи от лириката му. В историята на българската литература той остава предимно като творец за деца и юноши. В средата на 20 век издава няколко книги с приказки за деца. Ламя Троеглава 35-та година, Весели дни 41-та, Спот за главия Народни приказки и Златното яйце 46-та. Едноименната приказка и книга «Ламя Троеглава» е весела пародия на фолклорна приказка с сюжет «Борбата с ламята». Умело авторизирана и стилизирана, поетът успява да постигне ефекта на забавлението, както и силата на внушението, че когато хората са задружни, успяват заедно да победят несгодите, чиято хипостаза е ламята. Във «Весели дни» са публикувани 6 приказки в проза, с изключение на стихотворната «Кой бил грешен». Това, което на първо място обединява тези текстове, е хуморът. Всички приказки по вид се разполагат в полето на битовата приказка и анекдота, а другото обединително звено е отново фолклорната основа, на която са изградени. Интересен акцент в книгата е приказката, озаглавена «Меча дружина». Оригинален аналог на стихотворната приказка на Елин Пелин «Дядовата ръкавичка». В приказката на Стубел няма промяна на сюжетното действие, но има промяна в системата от образи. Друг интересен момент е, че той дава имена на героите си животни, използвайки уподобяване на постоянни епитети от фолклора. Мишка гризана, булка невестулка, горското зайче, лисичка сестричка, меца мецана, още троши кости. Написана под формата на проза, цялата приказка е построена на основата на диалог, който напомня фолклорните кумулативни стихчета. Още един текст от тази книга на поета привлича вниманието. Неговото заглавие е овца, лисица и вълк. В тази приказка за животни също се срещат епитети, наподобяващи фолклорните. Овчица, сестрица и самите постоянни епитети, кумчо, вълчо, комицата и други. Необичайното е в нейния финал. Вместо да изядат заедно овцата, както кумчо, вълчо предлага, лисицата с хитрост отвежда глупавия вълк до капана на селените. Вълкът останал там, а лисицата и овцата се запътили живо-здраво в гората. Този край е невъзможен за фолклорна приказка, но творец като Йордан Стубел успява да го изпълни със съдържание и запомнящо се нравствено послание. Ако все пак опитаме да обобщим тематично текстовете от Весели дни, може да се каже, че това са битови хумористични приказки, които усмиват и порицават глупостта, мързела, несправедливостта, покорството и съответно утвърждават находчивостта, остроумието, приятелството. Спецификата на хумора в литературата е за развлечение. Той играе ролята на психологическа релаксация, а от друга страна служи като нравствен коректив и предпазване от неправилни постъпки. През 1946 година Йордан Стубел публикува книгата «Златното яйце», в която са публикувани две стихотворни приказки. Първата, с едноименното заглавие на книгата, прави явна препратка към друга популярна приказка – Елин Пелиновата «Чохено конторче». Разликата между двете, освен в характерните стилове на двамата писатели, е в съдържанието, образната система и посланието на Стубеловата приказка. В нея поетът сякаш репликира Чохено контошче, като променя коренно образа на бабата. В Златното яйце тя е хрисима, работлива и гостолюбива селска жена. Тя е идеалният образ на българката в патриархалния свят и за това е наградена. Търпелива и разбрана, два в остана изкроиха и кожухче и съшиха, с топли кожи от лисица, кът на млада хубавица.
Нейният съпруг също е награден за добротата си и така хармонията в семейството е установена. В тази приказка Стубел утвърждава, че работливостта, гостоприемството, ведростта и обичта към хората са изконни нравствени ценности на българите, които могат да донесат в живота на човека само добро. Втората приказка от книгата «Не бивало» се доближава до нонсенса и пародия. И пародията. В нея се пародират отношенията между неравностойни съдружници в обща работа, в случая Лисицата и Комарът, които имат Сергия на пазара. Сюжетът е доста познат и от днешната реалност. Комарът работи много, но накрая, когато трябва да се раздели с печалбата, Лиса, по-хитрата, я взима цялата за себе си. Замислена като весела, всъщност приказката навява тъга с развръзката. Тя има конотативно значение на басня, поуката от която е, че по-силният винаги печели. В контекста на епохата, когато е създадена 46-та година, както и днес, може да се приеме, че тя е адресирана и към възрастната аудитория. И в стихотворните, и в прозаичните приказки на Йордан Стубел прозира яркия му поетичен талант, който органически се вписва в цялото му творчество. За него Петър Стефанов пише, че се разполага почти изцяло в рамките на фолклорната звучност и образност, към които показва необикновен усет. Опира се на обредни, битови и хумористични народни песни. В едни случаи авторизира, в други имитира поетиката на народната песен. И тази имитация е неподражаема. Подчинява мотивите на литературни цели и изисквания. Един от поетите, чието творби за деца се нареждат сред недостатъчно изследваните, е определеният като символист с непрекъснати лъкатушения в творческите търсения Емануил Поп Димитров. След Първата световна война, критиката открива в творчеството му елементи на експресионизъм, футуризъм и реализъм. Но това, което има отношение към творбите му за деца, е все по-засиленото и директно влияние на фолклора и в частност на българската народна поезия. Безспорен връх в лириката му са поетичните женски портрети и пейзажните стихотворения. В литературата за възрастни Поп Димитров твори и в поезия и в проза. Занимава се с литературна теория и критика. За деца пише стихотворения, поеми, приказки. Цар Януари е заглавието на книгата с приказки за деца, която поетът издава приживе през 38 година. В нея са поместени две стихотворни приказки. Първата, с идентично заглавие като това на книгата, е забавна история за човешките добродетели. В нея поетът преутвърждава патриархалните ценности и патриархалния свят, усмивайки някои негови негативни категории като алчността. И в тази приказка, както във вече битуващата в детската ни литература Чохино контосче, героите са двама. Емануил Поп Димитров обаче ги персонализира чрез личните им имена и социалния им статус – Чичо Златко и Леля Гина, и това е похват, който вади творбата от анонимност. Езикът е стегнат, лаконичен, експресивен и динамичен, изпълнен с глаголи и съществителни. Епитетите са сведени до минимум. Този динамизъм на текста осигурява лесно възприятие на съдържанието и постоянен интерес към фабулата. Творбата е изградена на фолклорна основа, като основното внушение е, че човекът трябва да споделя това, което е получил в повече от съдбата, за да го запази. Втората творба от тази книга, Стара планина, в никакъв случай не може да се определи като приказка, дори като стихотворна приказка. Тя е построена като диалогична народна песен, в която юнакът и планината разговарят. Интересен детайл от книгата е разликата в определянето на творбите. На титулната страница е отбелязано, че са приказки за деца, а на последната, в редакторското каре, е публикувано, че са стихотворения за деца. Емануил Поп Димитров има още две книги с приказки. Приказки за съдбата 2005 и Попейни вретенце 2006, подбрани от неговата дъщеря Светла Поп Димитрова. В предговора към приказки за съдбата тя описва света на бащините си приказни истории. Читателят ще се срещне с деца, останали сираци, с бедняци, орисани да страдат от лош късмет, но всички те не се отчаиват, а се борят с несгодите. И наистина в тези текстове е закодирано нравствено послание, изведено от опита, мъдростта и живота. От предговора става ясно още защо Емануил Поп Димитров черпи от извора на фолклора. Народната приказка е събрала мъдростта на поколения сладкодумни разказвачи. Те са обогатявали и разкърсявали историите със своя опит и въображение. Точно талантът да измисляш, да създаваш вълшебни светове, приказни юнаци, страховити чудовища и неземни хубавици, които преживяват нечувани приключения. Често съдбата на героите сякаш е предопределена от туристници и предсказатели, но краят обикновено е неочакван. Най-важното е, че доброто винаги побеждава злото.
Може би красотата на този императивен закон на литературата за деца провокира Емануил Попдимитров да авторизира познати народни приказки, както и да създаде свои оригинални истории, написани в духа на българския фолклор. Във времето, когато са създадени, това е особено важно не само за българските деца, време, когато ценностите се преподреждат и когато е лесно човек да изгуби себе си. Като репери на хуманизма и високата човешка нравственост, в приказките на лирика Емануил Попдимитров остават красотата и добротата. И тримата поети имат своя уникален принос в авторската приказка за деца. Дълбоко свързани с българската фолклорна традиция, те няма как да се отдалечат от нея и да не я претворят в творбите си. Те рисуват света на патриархалния човек с неговите хубави и лоши страни, изграждат един приказен антропоморфен свят на горските обитатели, в който отново се оглежда патриархалния човек. Много често тези светове се рисуват чрез комичното, защото хумористичната литература е ориентирана изключително към разказването, тъй като тя произхожда от народните веселия, фолклорните анекдоти, хумористичните народни приказки. Този весел и пъстър имагинерен свят живее не само в битовите приказки на тримата поети. Ясно е, че поезията и прозата при писатели от измерението на Разцветников, Стубел и Попдимитров са свързани и неотделими. Явленията в едното се проявяват в другото. По-ценното е, че те пренасят уникалния си поетичен свят в приказките и създават новия си свят в прозата. И там те не само продължават да пеят, а вече и да разказват. Благодаря ви за вниманието. Thank you.